Ако търсиш място с уникални вкусове и наистина добра храна, остани с това видео. Със сигурност си идвал в Ахинус през лятото за кафе до морето, но сега е време да откриеш новото му обновено пространство, създадено и за зимата, с топла атмосфера, нови предложения и вкусове, които ще искаш да опиташ отново. Когато чашите се пълнят и настроението се покачва, идва моментът за невероятно вкусната храна. Нахутът с кавърма – истински шедьовър. Не си тръгвай без да ги опиташ. Пълненият картоф тумбано, името му приляга. Пълнен е с крема сирене, моцарела и бекон. Ще намериш и съвсем пресни салати, като тази с зеле и моркови. Следва наденицата, щедра на размер, с микс от сирена и подправки, които я издигат на ново ниво. Свинските ребърца са просто неустоими, сочни, добре изпечени и не ги намираш лесно другаде. Огромната свинска пържола няма нужда от представяне. Сама по себе си е още една причина да дойдеш. А ако си фен на мачовете, в Ахинус вече можеш да гледаш любимите си отбори в компанията на най-добрите мезета, защото в Ахинус идваш веднъж и се пристрастяваш.